Добро утро! Епизод номер 751 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата тази сутрин е свързване преди обвързване. На две неща ще обърна внимание тази сутрин, а именно защо е необходимо на първо място да обърнете внимание на свързването, особено тогава, когато става въпрос за присъединяване на нови хора към компанията. И на второ място, и едва след това, след като има човешко свързване, има създадено доверие или поне първите стъпки за създаването на доверие, и след това да обърнете внимание към обвързването на тези нови хора, които се присъединяват към целите, мисията, визията, задачите и така нататък. Както вече забелязахте в този епизод, връщам музиката благодарение на обратната връзка на нашия редовен слушател Михаил Ганев, който е Country Operations Manager на Transpass, за което благодаря на Мишо за тази обратна връзка. А това е също и напомняне, скъпи слушатели, ако искате да променя, или по-скоро мислите, че би било подходящо нещо да добавя или да извадя в подкаста по отношение на съдържанието, продължителността, може би темите, пишете ми в LinkedIn. Това е най-бързият начин да установите контакт с мен, така че аз също така, естествено, ако имате някакъв въпрос, свързан с работата и ръководенето на екип, отговаряйки на вашия въпрос, вероятно ще отговоря и на въпросите, които са в съзнанието на другите слушатели. Най-краткият може би ще бъде действително да си зададете въпроси и директно да получите отговор в някои от следващите епизоди, но малко по-заобиколен, но пък в удобството на вашето време е да видите и да прегледате някои глава от книгите «Студент дъжд за менеджер» и «Паркира егото» и «Бариери пред промяната». Има ги и в аудио формат в Storytel, така че голяма част от нещата, които ви вълнуват като ръководител на екип, можете да им намерите отговор именно в книгите. Но сега да се върнем към основната тема – свързване преди обвързване. Стартирам с основния принцип за това, че когато хората се присъединят към вашата компания, преди да оценят това, което им казвате, нещата, които им говорите, те няколко идеи преди това оценяват не какво им казвате, а оценяват кой им казва. Тоест, обърнете внимание, дори да не става въпрос за нови колеги в офиса, винаги, дори когато вие се срещате с нов човек, преди да обърнете внимание на това какво ви казва, вие обръщате внимание на самия човек. Сега ще разберем защо е така. Аналогично, когато нови хора се присъединяват в екипа ви, преди да обърнат внимание на това какво им казвате, т.е. да оценят качеството на посланието или смисъла на посланието, те оценяват вас, човекът, който говори в момента. Защо се получава така? Получава се така, защото мозъкът ни е така устроен, че непрекъснато да сканира външната среда за опасности. Когато отидем на ново място, още повече на ново работно място, първото нещо, което правим подсъзнателно, е да видим дали средата е безопасна, дали хората наоколо са настроени приятелски, дали са дружелюбни настроени, общо взето каква е атмосферата, дали е окей, дали мога да се чувствам спокоен на това място. Това е първото нещо, което прави съзнанието ни. То всъщност до голяма степен търси тази приятелска среда, а най-искреният показател за това дали средата е приятелска, дали когато попаднете в нея, имате чувство, че може да се доверите на хората около вас и на средата около вас. Тоест, първото голямо нещо, което е свързано с този процес на свързването, и тук малко се получи тавтология, е доверието. Тоест, създаване на доверие. Второто нещо, на което и то, естествено, това, когато има доверие, свързването се получава. Когато хората нямат такова усещане за приятелска и дружелюбна среда, доверието го няма. И то абсолютно логично и смислено, защото по този начин на много по-първосигнално ниво всъщност
мозъкът ни, съзнанието ни, цялата ни опитност се опитва да ни предпази. Тоест има една здравословна доза мнителност, когато сме в нова среда. Тоест, като ръководител на екип се заслужава да обърнете достатъчно внимание за това хората действително да се почувстват приети, да се чувстват, че са на своето място и това естествено с приятелско отношение и малко по малко създаване на доверие. Не веднъж съм казвал, че доверието не може да го искате, т.е. не може да искате хората да ви се доверят, може само да го давате и с течение на времето да го получите, но по-скоро като резултат на, реципрочно връщане, не заради това, че сте го поискали. Нека се върнем от там, от основния принцип, с който стартирах. Ние обръщаме внимание преди да оценим какво ни казват, оценяваме човека, който ни го казва. Тоест, дали можем да му се доверим, дали той изглежда приятелски настроен. Второто нещо вече е с обвързването, или то е да усетим, нали, че това е мястото, където бихме искали да инвестираме повече време, част от живота. Защото начин, по който си прекарваме часовете и работното време, всъщност е начин, по който си прекарваме целия живот. Или по-скоро живота, нека така да го кажем. Така че преди човек да се обвърже с мисията, визията на определена компания, следва второто нещо, на което следва, има смисъл да обърнете внимание, а именно средата. Първото нещо е да бъде дружелюбна, т.е. да има топлота в взаимоотношенията. Но кое е второто нещо според вас, на което трябва да се обърне внимание? Второто място или нещо, скъпи слушатели, това вече е компетентността и усещането, че тук се прави нещо специално. Усещането, че тук се работи по нещо вълнуващо. Компетентността. И истината обаче, че включително и аз, а и може би и вие, докато ми слушате, може да обърнете внимание на това, че при нови срещи, вместо да обърнете внимание на топлотата в взаимоотношението, е възможно да обръщате внимание на това, на компетентността си. И ще ви дам едно много интересно изследване, което има в един университет в щатите, са правили за това. Дават възможност на различни менеджери да изберат какъв вид обучение да преминат самите те и какъв вид обучение да преминат хората от техните екипи. Обученията ги разделят в две големи категории. Първите са така наречените по-скоро hard skills, другите са soft skills. И под hard skills имам предвид умения за project management, управление на времето, малко по-технически обучения, а под soft skills са обученията по ефективна комуникация, емоционална интелигентност, така подобряване на, наобщо казано, на тези невидими отношения, свързани с комуникацията. Та, казах ви преди малко, дават възможност на менеджерите да изберат какви обучения искат те да преминат самите и какви биха препоръчали да преминат хората от екипите им. И какви са резултатите? По-голяма част от менеджерите лично за себе си предпочитат да се подобрят на ниво компетентност, на ниво хард компетентност, т.е. твърди умения. Но когато се касае за това, хората, с които работят, не изискват от тях да се подобрят техническите умения, изискват от тях да се подобрят така наречените меки умения, свързани с комуникацията, емпатията, управлението на емоциите, паркирането на егото и така нататък. Какво ви казва това? Това означава няколко неща. Типична арка на дисторсия на първо място разкрива, защото и няма съзнато за това, че другите около нас имат проблем с комуникацията и с това да не разбират, нямат особено големи технически проблеми, а пък ние си мислим, че за да станем по-добри в работата си, ни трябва да си подобриме комуникацията, емпатията, да си паркираме егото. Аз си мислим, че ако минем по-техническо обучение, това ще е по-добре. И това естествено не е съвсем така. И това изследване много нагледно показва, че ние оценяваме от другите повече не техническата експертиза, особено ръководителите на екипи, а умението на хората да работят с други хора.
И това е причината, поради която те предпочитат да пратят хората си на такива обучения, вместо те самите, да, тези менеджери, които са участвали в това проучване. Но ключовото нещо, на което искам да ви обърна внимание, е, че това са двата големи компонента. По отношение на свързването, това е топотата на взаимоотношението. По отношение на обвързването е вече дали има създадена среда и хората усещат ли, че място, което работят, е място, където се развиват вече и техническите компетентности. Тоест, дали е място, където се явява като притегателен център за хората, които искат да бъдат добри в това, което правят. Независимо дали става въпрос за технически, за финансов или какъвто и да е функционален отдел в компанията. Честно казвам, това, когато човек се обича работата, иска да работи с хора, които са добри, компетентни. Нали, работата става по-интересна, има така, едно здравословно предизвикателство и така нататък. Но, скъпи слушатели, нека да обърнем фокуса към вас и защо го правя този епизод въобще. Защото подсъзнателно ние си мислим, че имаме много добри умения за комуникация, и другите хора около нас имат нужното обучение, и поради тази причина и прескачаме, може би, подсъзнателно, и това е арката на дисторсия. Подсъзнателно ние имаме доброто отношение към хората, добронамерени сме, има топлина поне в съзнанието ни, и излучваме топлина в общуването си, но и поради тази причина прескачаме, и тогава, когато става въпрос за работа с нови колеги, наблягаме повече на компетентността, на знанията, да покажем колко много неща и нови правим, вместо да обърнем, т.е. и по този начин да привлечем хората да се обвържат с целите, отговорностите, мисията, визията. Но това обвързване няма как да се случи качествено, и с малко ще ви визуализираме една матрица, няма как да се случи качествено, ако преди това хората не се свържат с прекия си ръководител, с хората около тях, т.е. не усетят една добронамерена и приятелска атмосфера. И сега квадрант, ако използваме тези два компонента, топлота на взаимоотношението, т.е. това е свързването, и другото е компетентност, или по друг начин да го кажа, може би компетентност е най-добре, компетентност, което е свързано с обвързването. Т.е. топлота и компетентност по отношение на дори може би не компетентност, а по-скоро напредничавост на този екип и на тази компания. И може да говорим за ниво екип, компания, но дори на ръководител на екип, нека да говорим за ниво менеджер. Ако един менеджер е супер компетентен, обаче не излъчва абсолютно никога топлота във взаимоотношенията си, не създава приятелска среда, какво според вас може да предизвика в новите си колеги? Това, когато нови хора се присъединят към него. Замислете се малко. Ако супер добър, супер компетентен ръководител на екип, да речем ръководител на финансов отдел или ръководител на търговски отдел, много добър, но в същото време не излъчва, няма топло отношение, няма приятелско отношение. Това, което може да предизвика в новите си колеги, е, от една страна може да предизвика завист и лек страх. Затова зависи лек страх и може би леки признаци на възхищение, но по-скоро не. Възхищението се появява, и сега това вече е следващия квадрант. Ако тези две неща си ги представите на една матрица, по вертикала топлота, по хоризонтала компетентност или напредничавост. Ако един ръководител на екип едновременно има много висока експертиза, компетентност и също време топлота във взаимоотношенията с хората от своя екип, тогава той може да предизвика възхищение, хората да го следват заради това кой е, заради самия човек. Тоест, тези хора имат една особена харизма, едно особено смирение, едно особено чувство за хумор, или общо взето те са като магнит за новите таланти.
кой е другия квадрант, в който нека да запазим топлото отношение, обаче ако този ръководител на екип не е експерт в работата си, говори само по принцип и общо взето леко дори пред новите си колеги с неосъзнатото си ниво на техническа експертиза, в един момент той ще почне да предизвика съжаление у хората. И ако има ръководител на екип, който нито има топло отношение към хората около себе си, нито пък има особена компетентност, това, което ще предизвика в хората около себе си е, да не кажа отвращение, че е много силна дума, но по-скоро едно неглижиране. И рано или късно хората ще напуснат този отдел, където ръководителят на екипа нито има топло отношение, нито пък разбира какво прави. Тоест има безброй примери за това отношение, за това положение, нали, то се среща, не е несъществуващо. Потова могат да се разпознаят екипите, където има супер високо текучество. То много в по-голяма степен се дължи на ръководителя на екипа, а не толкова на самата работа. Защото също има много работи, които на пръв поглед не са много приятни, като например събирането на лоши вземания, не особена приятна дейност, но в същото време има екипи, които доста дълго време работят с окомплектовани, с един същия ръководител на екип, буквално години наред. Не особено приятна работа на пръв поглед, но с ръководител на екип, който е с топло отношение към хората, знае какво прави, общо взето създава среда, в която хората да се чувстват добре, въпреки не особено приятната работа на пръв поглед. Една такава матрица може да се начертаете, да се позиционирате вие къде сте по отношение на топлината на взаимоотношение, на топлотата, която излъчвате и компетентността, доколко сте запознат вие с нещата и с техническата част на отдела, който управлявате. Но в резюме нека да подчертая няколко неща. На първо място, ние хората, особено новите, преди да оценят това, което казвате, оценяват това кой сте или какъв сте. Тоест, те на първо място гледат за това дали има доброжелателност, дали има топлота в взаимоотношенията между хората и едва тогава, тоест, когато се чувстват свързани на това ниво, че средата е безопасна и приятелска, едва на следващото ниво могат да бъдат привлечени от вашата експертиза, напредничавост, така визията, мисията и така нататък, ценностите на компанията на последващ етап. Тоест едва тогава има обвързване, ако щете и емоционално, и кариерно обвързване на хората към този екип, към който се присъединяват. Това е. Общо взето, чуя се какъв въпрос да ви задам, така че да ви бъде най-полезен този епизод. Да, може би първото нещо, голяма част от проблемите се решават просто с осъзнаване. Действието почти от само себе си идва, т.е. не е необходимо да планирате кой знае какво действие, но за да провокирам това осъзнаване, ще ви поканя да се замислите последните колеги, които сте посрещнали в екипа си, дали сте или дали все още наблягате на свързването или скачате директно на обвързването. Тоест, дали наблягате на това да проявите топлота, приятелско отношение, създаване на доверие още от началото, т.е. ниво свързване, или скачате директно да говорите колко сте добри, колко интересни проекти имате, колко хубави клиенти, колко сте по-полнай. На кое обръщате повече внимание? На свързването или на обвързването? И втори въпрос е по-скоро покана за вече за предприемане на някакво действие, след като се сканирате и видите на какво сте обръщали внимание до сега, тествайте, кани ви да тествате, преди да обръщате внимание на техническата част и на обвързването с задачите, отговорностите и ролите, тествайте на 100% първо да създадете свързване с новите колеги и да видите какви ще са резултатите. Това беше за днес, епизод 751, свързване преди обвързване. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!